Здравейте, приятели! Аз съм Криси и вие сте с моя канал. Днес ще правим предизвикателството, кой ме познава по-добре, а именно мен. Кой мен ме познава по-добре. Тъй като мама не ще да участва, предварително и казах въпросите, сега точно преди да снимаме, и казах въпросите и тя даде отговорите на своите листи. Аз в моя дневник с въпроси и така нататък ще им пиша оценки. Така. Въпросите на мама ще ги сложа тук, тати, за да не ги вижда, тъй като няма да е чест. Само ще те предупредя, не можеш да гледаш тук вътре. Добре. Аз нарочно ще се врътна малко така. Моля въпрос. Въпрос номер 1. Коя е китайската ми зодия? Мама, знам какво е отговорила. Магаре. Мисли, тате. Бяхме го говорили миналата година. Крокодил. Сериозно? Прасе. Зайч. Няма. Трябва да го напишеш отговора на листа. Да. Който не знае, тати, малко, ако не му обясниш правилата, не може да схване. Цаката. Малко. Ма пиши на целия лист, да изподи белото. Добре. Следващия въпрос. Ама чакай. Напиши каквото е сега. Аз написал споди белото на целия лист. Така. На 3 показваме листите пред камерата. Да знаете, мама е с черния маркер, тати е с кафеви. И аз, когато покажа листа, кажи де какво е си написал. Не мога да чета. Дракон. Мама е написала кон. Кон. И верният отговор отива при мама, защото е кон. Добре. 1 точка за мама. Ето откъде идва прякора конче. Конче. Любимото ми прякорче. Какво се смееш? Давай нататък. Този въпрос ще трябва да поговорим по него, тъй като най-вероятно ще объркаш като целият въпрос. Така че. Въпроса може. Кои деца стоят около мен? Отляво теренце кой? Отдясно теренце кой? И бяха две момчета. А нали знаеш, че вече се преместих на друго място? Ами ти постоянно се местиш, тате. Госпожата ни мести, аз какво направя? Сега. Сега не знам къде, с кой седиш отляво и отдясно. Пиши предположение. Без да го казваш. Ма пиши имена, де. Не знам. Тати, както винаги не знае имената на част от класа. А мама ги знае. 3, 2, 1. Отляво Адриана, отдясно Мирослав. Ти какво си написал? Отляво момче, отдясно момиче. Това не ти го зачитаме за верен отговора на мама, като винаги. И отговора не гледай тук въпросите. Така. Кои са ми
любимите числа? Но ти постоянно ги сменяш, тати, аз. Тате, аз по-скоро не съм ти ги казвала, майче. Възможно. Ами там, напиши някакви числа, към които гледаш, че съм много прибързана. Кои са? Колко цифрени числа? Всичко е 2 цифри. Така ли? Само последното може би 4. Казвам, може би. Десет, 12, 2014. Пише ми на двамата точка. Познах нещо. Айде за тази ще е по-дебело да се знае, че му е първата точка. Не просто е въпрос като цяло. Накрая ще сборим кой има повече точки. За сега мама води. Кои са ми любимите плодове? Не искам да правим грешката като мама. Ябълка. Пише. Единият ми е от съвсем скоро. Киви. Но не ти казвай на глас. Още колко вида плодове? Аз откъде да знам? Аз тук не знам. Все едно тук не... Google ги е писал тези въпроси. Все едно. Иначе аз съм ги писала. Въпрос няма да му подскажа. Идеята е кой ме познава по-добре, а не кажи ми отговора. Ябълка, киви, руша. Боровинки и ягоди и никой няма точка. Мама има половин точка. Тъй като. Браво. Познай, че мама познай, че са боровинки, но другото е единия. Не помниш ли как се радвах, като тя да единия за сирене? И как се хваля, че съм дигнала ръка за диня. Половин точките са полукръгче. Така. Кой ми е любимият предмет? В училище? Да. Физически. Ако го напишеш... Ами... Не разсъждавай, директно пишеш. Все едно тук имаш противник. Все едно. Едното той стол са отковъртира. И така нататък. Български и човек и обществото. Обръщай на хората. 3, 2, 1. Технологии, предприемачество за мама и оттам една точка за кой? Мама. Да. Току-що мама влиза и ще й кажа колко точки има за сега. Имаш 5 точки, мамо, а тати една. Така. Това е... Кой ми е любимият сезон? Лято. Пиши. Сега знам кой има точка. Лято! И верният отговор е... На търго покажи пак. 1, 2, 3, лято. Най-накрая да познаеш още едно.
обичам да правя в свободното си време. Няма как да не го знаеш. Ако не го знаеш, не знам от коя планета падаш, пиши без да казваш. Аз много повече го разчитам. Да гледаш клипчета и да лепиш разни работи и различни видове тиксо навсякъде. И това е съвсем грешен отговор, защото е да гледаш екран. Да гледам екран. Ами същото. Пиша ти точка без... Без точка. Точка без 3. Значи по-малко от половин точка. Пишеш ми точка без точка, така ли? Точка без 3 части от нея. Това ще е горе-долу една Да гледаш миниатюрна екран. частичка е такава. Кой го написа това да гледаш екран? Маминка. Давай нататък. Кои са ми най-добрите приятели? Най-вероятно тук накрая отгоре ще ви излезнат резултатите. Ей, те са ти точен брой, не може така. Видях какво пише на другия край, ти казвам. Това е едната. Така ли? Пише тати. Да. Готов ли си? Да. Три, две, едно. Деси и Омай. Да, май деси. Пишем, че най-накрая на те бъде точка. Нормално да ви съчетах ли точка, ако не? Така. Чакайте, че чехлите ми някъде изпадаха долу. Така. Това е кой въпрос? Добре. Кое ми е най-любимото животно? Ама напиши куче ли е, пингвин ли е, какво е? И прякорчето напише. И я на тях им напише вече породата. Кучета. Три, две, едно. Кучето Тискай. Ученцето Скай, Йонда и Майя. Маме, съжалявам, ама си на половин точка. Що забрави да напишеш Йонда и Майя? Базикам те, бе, мамо. Само животно трябваш да напишеш.
И ще напиша пак по-малко от една точка. Дискриминация. Добре, да пиша ти тъпта точка. Къде най-много искам да отида? Ти са много места. Ама най-много съм бъркала, като съм писала. Тогава ми беше едно друго, а сега пак се смени. Първо ми беше едно, после се смени с друго, сега пак е предишното. Перфекто. Готово. 3, 2, 1, само да прочитам. Мексико, Бали, Париж, Малдиви. Беше Париж, сега е Мексико, Бали и Австрия. От кога ти се е завил в главата та Австрия? На тебе. Не на тебе от кога ти се е завил, защото... Кажи ми, дай пак този лист. Дай пак листа. Когато ме мрънкаш, че искаш да отиваш в Австрия. Кога съм мрънкал, че искам в Австрия? Тук не ти зачитам ни една точка. Мама има точка, ти не. Дискриминация. Не никаква дискриминация, това е вярното. Давай нататък. Къде искам да живея като порасна? Ма напиши ГР, СЛ, като и да е там. Готово. 3, 2, 1. Град Казанлък. Какво съм писала? А вие с мама къде живеете, да те попитам? Там, където ни е вкъщи. Не тука. Не може да е тук, може да е там, може да е там, но е вкъщи. Демеко баба. Денек вкъщи. Демек не познавам. Защото... Демек, да. Демек, защото от миналото лято ми е Казанлък, Розовата долина. Заради розите и хубавия аромат. Давай нататък. Е така, че не ми се вижда палеца на тази розовеща стена. На вас може да ви е бяла, но иначе е розовеща. Предпоследен въпрос. На колко за пръв път съм яла захарни изделия? Малко му промених словореда, защото беше написан много тъпо. Това съм го писала. Да те видим. Мама едва ми каза. Защото аз по принцип няма да бе. 4-5 годишно. Около една година. Тате, аз на 4-5 вече ядах нутела. Право на тебе. Грешен отговор. Този е в това обожавам нутела. И тя те обожава. Така. Имам ли гадже, това е съвсем ясно. Направо. Ще е точка на двамата, защото с тебе го говорихме, ама все пак си го напиши. Кога ще имаш? Ще разбереш, когато не дойде времето. Добре. Напиши. Ще си купя пушка. Напиши. Когато му дойде времето, ще си купя пушка. Да, да се гръмнеш. Нали? Тук направо пиши.
пиша точка и на двамата. И победител в играта е... Да, не гледай тук. Сега ще направим моето изчисление. По-бързо. На бърза ръка. Направо тази мънинката дете написах изобщо не тя защото е невалидна. Така. И мама, която е в съседната стая, да слуша внимателно. Кой е победителят в днешното състезание? Тънтарада! Това е... Мама с 11 точки и половина печели пред татевите точки, които са 5. С 6 точки разлика. Дискриминация. Ще оспорвам решението на комисията. Стига. И победител е мама. Чао. Това беше от нас. Чао, чао. За днес абонирайте се за канала, ставете лайк, коментирайте, ако коментарите са включени и утре ще кача един пост, в който ще ви попитам нещо. Пишете под поста, каквото ви попитам. Чао! До поста утре! Здравейте, приятели! Аз съм Криси и вие сте с моя канал. Това е Тати. И днес ще правим не съм предизвикателство. Имаме 10 написани въпроса и един, който току-що се сетих за него. Почни с него. Добре. Сега малко да го позглобя в главата, че ми е малко умешен. A few moments later. Повръщали ли сте на увеселителен парк? Изобщо не съм ходила. Готва съм едно нещо и без това не ми се качва, защото знам, че после ще ме боли корема. Така. Остави отворена пред тебе. Плакали ли сте от щастие? Това не съм то, да знаете. Бягали ли сте от час? Надявам се и да не бягаш от час. Пили ли сте кафе в детските си години, въжи за 5? Плакали ли сте на концерт? Пили ли сте оцет? Влизали ли сте в шкаф, ракла или плик на одеяло? Този път вече съм. Правили ли сте си крепост? Кой нормален човек не си е правил крепост? Пили ли сте яйце? Заравяли ли са ви в пясък? Къпали ли сте се в река? Това бяха, приятели, въпросите.
това беше от нас за днес. Най-вероятно, може би ще има още едно предизвикателство, но ще видим. Чао, чао за сега! Аз съм Криси, това е Тати. Абонирайте за канала с камбанка и пишете коментар, ако са включени, защото така и можах да разбера как да ги включа. Аз ги включвам, те са изключени.